Кремена Гервазова и Таня Тодорова, разказвачки от село Чуковец, ще се представят с Броеница. Кремена Гервазова и Таня Тодорова от село Чуковец. Научите, бабо, научите. Значи видим колко ти е научил учено, колко пъти ти е казалиш и ти е решава. Сега ми кажеш, що е едно. Едно кокошино яйце. А що е две? Две суроватки, едно кокошино яйце. Що е трите? Три козиротки, две суроватки, едно кокошино яйце. Що е четири? Четири водки на крава, три козиротки, две суроватки, едно кокошино яйце. Що е пет? Пет пръсти на ръка, четири водки на крава, три козиротки, две суроватки, едно кокошино яйце. А що е шест? 6 месеца полгодина, 5 пръсти на ръка, 4 водки на крава, 3 козиротки, 2 суроватки, едно кокошино яйце. Що е седем там? 7 свински кръчково, 6 месеца полгодина, 5 пръсти на ръка, 4 водки на крава, 3 козиротки, 2 суроватки, едно кокошино яйце. А осем? Запомни ли го? 8 стълбци небо държа, 7 свинки кръчково, 6 месеца полгодина, 5 пръсти на ръка, 4 бодки на крава, 3 козиротки, 2 суроватки, едно кокошино яйце. 9 какво? 9 месеца макен нос, 8 стълбци лево държа, 7 свинки гръчково, 6 месеца полгодина, 5 пръсти на ръка, 4 бодки на крава, 3 козиротки, 2 суроватки, едно кокошино яйце. 10 що е там? 10 кюши с хвачка, 9 месеца макен нос, 8 стълбци небо държа, 7 свинки кръчково, 6 месеца полгодина, 5 пръсти на ръка, 4 водки на крава, 3 козиротки, 2 суроватки, едно кокошино яйце. 11 що е? 11 водки на свинка, 10 кюши с хвачка, 9 месеца макен нос, 8 стълбци небо държа, 7 свинки кръчково, 6 месеца полгодина, 5 пръсти на ръка, 4 водки на крава, 3 козиротки, 2 суроватки, едно кокошино яйце. А 12? 12 месеца годината, 11 водки на свинка, 10 силки с пачка, 9 месеца макен нос, 8 стълбци небо държа, 7 силки кръчково, 6 месеца полгодина, 5 пръсти на ръка, 4 водки на крава, 3 козиротки, 2 суроватки, едно кокошино яйце. Наказва